Намираме се в сграда на Крит с луксозни общи части. И влизаме в апартамент, който е чиста площ 96 квадратни метра. Няма осветление, защото всъщност той има до апартамента, но просто не е включено, тъй като не се обитава. Чисто ново е, на замазка и шпакловка. И собственикът е в чужбина. Както виждате, той е току-що измазан. Още не са сложени радиаторите, но просто ще бъде оставен на това положение, за да може, който иска, да си го вземе и да си го направи така, както желае. Ето е терасата между хола и спалнята. Огромен хол. Огромен хол. Това е точно кухненския възел. Без интериорни вратия навсякъде. Вижте какви големи спални. Това е едната тоалетна. Тук много трудно ще се види, но просто няма осветление. Съжалявам. За което... Ето това е банята. Тук се вижда лирата. Но самата баня е около 4 квадрата и половина. Вижте колко е голяма стаята. Стаята е повече от 12 квадрата, около 14 квадрата. Тук се излиза на втората тераса. Това е улица Пирин, където минава буса, детската площадка пред комплекса на Никми. Не сме в комплекса на Никми. Жилището се намира на 3-ти етаж. И така завършваме нашата видеоразходка.